Огромно червено метално сърце бе поставено на площад Велбашки Кюстендил. В него ще се събират пластмасови капачки. С събраните средства от тях ще се купят дръвчета и храсти за кампанията «Дръвче по дръвче, да живеем по-добре». С нея се цели озеленяването на Кюстендил. Организацията е на група младежи от града. Паричките, които ще се съберат по принцип от пластмасови капачки, няма да бъдат кой знае колко, но това е една мотивация и да се създаде един навик в хората, просто да събират пластмасите и след това дали те ще изхвърлят разделно и дали ще предават всеки, който си, както си прецени. В крайна сметка, когато едно такова нещо да събираш пластмасови капачки ти стане навик, след това в ежедневието си много лесно можеш да го правиш и това би било много добре за околната среда от екологична гледна точка. Кампанията за озеленяването на Кюстендил трябваше да започне на 25 март, но падналият сняг промениха плановете на организаторите и я отложиха за 15 април. Ще остане възможно най-дълго, за да може да се съберат възможно най-много капачки и следователно се купат после най-много дървета и посадъчен материал. Кюстендилци също биха се включили в инициативата по събирането на капачки. Да, страхотна инициативата. Даже не от малка я уча да събира точно така и тя самичка, само че за ковиози събирахме и сега е една страхотна идея. Дай бих събрала, бих дала капачки. Ами, инициативата е добра. Бих събирала капачки. Още повече, че Хирсалъка съвсем оредя и е вече за изглежда грозно от тук. Гората последните години не се пръска редовно. Нападната от вредители, много от дърветата изсъхнаха и се разваля гледката, красивата гледка, която имаше преди години. Дръвче по дръвче, да живеем по-добре, ще започне от улица Хаджи Димитър, където се планира озеленяването и разкрасяването на две градинки. Организаторите очакват и финансова подкрепа, освен пример с личен труд, за да се купят дървета, храсти и други посадъчни материали.